Добър ден! Вече сме в Сърбия. Нямаше какво толкова да снимаме от София минаването на границата, нещата са ясни. Но този етнокомплекс си го бива, който не идва тук, е хубаво да дойде, да го разгледа. Много зелено, много готино и много птички наоколо. Пеят. Целта да дойдем в Сърбия е утрешния ни преход с Rolling Wheels, Пирот, може би Власотинце, след това Ниш, Ягодина, Бор, вечерта голямо парти. Така че нищо друго не ни остава, освен да гледаме. Настанявайте се и да видиме какво ще излезе от пътуването и от партията. Чао за сега и малко снимки на етнокомплекса, малко видео, сега ще видите. Тук просто е много яко. Ама наистина е супер готино. Да тръгнем лекичко по едната пътечка, да видим къде ще ни заведе. Тревата откосена, всичко нагласено. Абе, красота! И това е малко преди Пирот. Как се казва мястото? Съвсем скоро, сега ще ви покажа, първо ще разгледаме малко. Попадаме тук на някакви много интересни печки. Обаче въобще не ми е ясно за какво е. Не, въобще под налягане. Гледай ти какво става. Значи тук опушване правиме. Това си е направо за опушване с изолация, азбест. Ето има масичка от неръждавейка. Тук още скали. Може да печеме, да опушваме в тази машина и да транжираме на тая маса. А също така може да си наемеме една е така къщичка. Тази е номер 4. Горе пише. Ще се качи, поставите. Няма начин. Трябва да видим къде отива това красотище. Ето номер 4. Къщичка. Две масички, вътре си сигурно ще имат столчета. Морала. Красота. Къщето е готино и полянката е готина. Това тук може да се наеме и всичките тези маси да се разпънат и да си правиш купон. Има хубава външна чешмичка и за децата се погрижили. Ето хубава детска площадка. Със сигурност ще им бъде разрешени да тичат ето по тази готина полянка. Сега отиваме да покажем ресторанта, защото ресторанта наистина много си го бива. Ето го и ресторанчето. И посреща са ни хубави цветенца. Не е сезона, няма много хора. Много е готино. Аз съм виждал тук големи веселби стават. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Как сте? Добре, ви? Браво, ние още по-добре. Да. Така. Ето какво че се.
хубави традиционни килими. Това е страшно готино тук. Мивките. Мивките е жестоко. Но ресторанчето се го бива, много е готино. Спокойно, тихо, уютно. Яко. Да седнем да пием по нещо, да палим мотора, да отиваме към клуба. За сега толкова. Набързо отзорче хотелската стая. Имаме си баня. Ето я. С всичките екстри. Туалетна. Душ кабина. И стаята е готина. Нещо като лека дневна. Ето я. И така е спалнята. Тук насреща има и телевизор. От спалнята директно може да си гледаш. Ето там е дневната, готино. Нито е широко, нито е тясно, обаче много готино. Много уютно. Хотел Ана Лукс Пирот. Заповядайте, ще е добре. Долу за мотора сигурно има камери. Паркинга е добър. И още нещо от стачката, което пропуснах. Много голям гардероб. Ето тук вече сме си наредили багажейките. Саковете от Голдвинга. Ето там са на екипировката. Готино. Огромен гардероб, много удобно. Супер! Добро утро! Вече сме готови. Ето какъв е планът за днес. Отиваме в клубхауса, оттам отиваме до Княжевец, чакаме групата отбор. Заедно с групата отбор от Княжевец отиваме за Ниш. Там имаме малка журка, парти, както му казват сърбите, по случай откриването на новия клубхаус в Ниш. И от Ниш, след като момчета там се приготвили да почерпат, да покажат новия клубхаус, отиваме в Бор. Караме заедно до Бор. В Бор, в Ниш също така ще дойдат чаптър Власотинце. Караме за Бор, настаняваме се в хотела, почиваме и след това има рок парти в Бор. Така че тръгваме на добър час. Ето тук почти сме готови да тръгваме. Кой пие кафе, кой е банички, кой ближи сладолет. Нека хора ближат сладолет с кафе. Добре ли е? О, да. Пистачи. Всичко наред. Айде, бомци, още малко и да тръгвам. Събира се група. И мало да ме се чекате. Айде! И така, приятели, тръгнахме към Бор, където на половината път между Бор и Пирот трябваше да се събереме с другата група, която идва от Бор, и да отидем към новия клубхаус в Ниш. Само че нормално е, плановете малко се промениха. Ще разберете как. Пропуснахме едната дестинация,
защото объркахме пряката малко. Но сега всички са тук. По колечка, по капенце, по биречка и отиваме новия клубхаус на Rolling Wheels в Ниш. Айде, минавай. И така. Пътуваме си. Групата е сериозна. И ще става още по-сериозно. Това е за сега. Отиваме в новия клубхаус. Да видим какво става след. Паркирахме ли се? Уха. Е така. Не стига улицата. Там 20 мотора. Тук 10 мотора. Его кухалчето, природа. Чудничко. И на паркинга. Да се влезем и утре да видим. И тук е 20, значи 20, 20, 10. 50 мотора се събра. Супер! И така, приятели, както ви казах, имаше промяна в плана. Ние не тръгнахме към Бор, където трябваше вечерта да има парти, защото получих много ценна информация. А тя е, че в Бела Паланка, това е преди Пирот, обратно от Ниш за Пирот, се провежда годишния фестивал на паницата и тръгнахме натам. Записах доста дълго видео тук, защото това е едно от най-добрите трасета за каране с мотор. Посока Ниш-Пирот или Пирот-Ниш. Това са 13 тунели, през които минавате. И преди всеки тунел сами виждате каква е гледката и колко е приятно за каране. Невероятно е. Трябва да го минете. Минете ли го веднъж, ще го минете поне още 50 пъти. Красиво е, леки завои, много приятно за каране, страхотна гледка. Освен приятното пътуване по този невероятен път, има отбивки, където може да спрете, да се насладите на красотата и да поснимате наоколо. Ето една от тях. Както виждате, невероятен глед, невероятен проход. Адски красиво.
Така наближаваме Бела Паланка. Повярвайте ми, толкова много видове баници и толкова много баница на куп не сте виждали. Ще бъде много интересно. Такива видове баници, които в България никога не съм виждал и чувал, там видях и опитах. И естествено бяха много вкусни. Айде към баниците! Бакалава с сини сливи. Много яко. Отлично, там до всички са банци. Трябва да намерим банци. Имате ли баници с печурки? Где да се спустим? Отдели там се не може да спустим. Где да се спустим? Отдели там се не може да спустим. Чакай, Танечка. Ajde da uzmu deca nešto, Hoće slatko Slatko sigurno. Evo. Šta ćeš? Са ли баници с печурки? Не. Сир и сирска. Да, той има суда. Пред 5 години съм ял баници с печурки. Много ми си. Най-после намерихме баница с печурки. Тук пише. Баница с гъби. Да ви кажа, толкова време я търсих тази баница, най-накрая намерих. И защо я търсих толкова време? Защото никой в България не прави баница с гъби. Супер вкусна. Супер, браво. Тук тази жена прави невероятни работи, ръкоделия. Първо ръчно си преде, като я гледам, се сещам за моята баба. И след това шие всичките тия неща, които так се виждат на сергията. Много труд, но много красиво се получава. Браво!
Ovako, jedno ovako. Фестивал на баниците. Защо? Триста вида баници. Да. А ти знаеш ли šta продаваш ovde? Šta se prodaje ovde? Šta prodaješ, kaži? Banice. А, нема. Сама трябва да се сетиш. Не може и така. Докато гледаме хубавите баници, все пак да спомена, че този фестивал се провежда всяка година в средата на август в Сърбия, град Бела Паланка, и е традиционен. Участват производители на баница, не само фирми, но и баби, които произвеждат баница в къщи от цяла Сърбия. Минава комисия, която оценява баниците и след това излъчват победители и ги награждават. Само да ви спомена, че всички баници са домашни. Има много видове баници. Баници с сирене, с вишни, с гъби, с панак, с кисело зеле, с ябълки, с круши, с тиква, с сини сливи, с череши, с каймат, с маслини. Не мога да ги изредя всичките, може би са над 50 вида. Тук ще намерите баклава с сини сливи, която е уникална. Също така много видове сладки, соленки, толумбички, гофрети. Всичко е много вкусно. Аз лично съм за 4-ти път на този фестивал, със сигурност ще дойда и 5-ти път, защото си заслужава. И така, тръгнахме си от фестивала на баницата с много добро настроение, с 3 кила най-различни баници, кексчета, рола с шоколад и какво ли не. Беше много готино. Срещнахме се с много хубави хора, ядохме много вкусна баница. Колеги мотористи, препоръчвам ви, въобще не е далече, не около, може би, 100 км от София. Запалете си моторите август месец. Някъде към средата на август тази година, 2025 е на 9 август. Така че палете моторите, пътувайте безаварийно, хапнете вкусна баничка и пожелавам на всички вас да сте живи и здрави. Човек, когато пътува, нали знаете, тогава е човек. Карайте ги тия мотори и споделяйте вашите пътувания. До скоро на всички! Чао, чао!